Сега отчета е с абсолютна точност. Всяка цифра тук е подкрепена из документи. Но аз ще казвам ориентировъчни, смисъл закръглени суми, за да не влизаме в момента и да не отекчаваме никой с прекалени детайли. Така, имаме две страници, които показват приходната част на нещата. В една от първата страница е прихода без мерчандайзинга, а втората е включен мерчандайзинга, но това все още не е осъществен приход. Той предстои да бъде осъществен. Така че към момента общия приход, който реализирахме, възлиза на близо 172 000 лева, като имаме 4 източника на приход. Първия приход или първата сума, с която започнахме и стартирахме самата организация на 50 годишния юбилей, дойде благодарение на един наш съмишленик, който често помага, в общи линии винаги помага, и най-вече финансово, за което му благодариме. Това е Илия Козарев, който е член на Тръста и е член на управителния съвет на Левски. Той помогна с един заем, който ние за щастие успяхме да издължим. Това са 30 000 лева. Следващия източник на приходи беше импровизирания клуб 50, чрез който успяхме, нали, това беше една дарителска кампания, с която успяхме да съберем 48 000 лева. Прихода от билети възлиза на 62 654 лева и прихода от спонсорите, които ни подкрепиха и които решиха да станат да помогнат финансово за реализацията на събитието. Те са три спонсора, които дадоха обща сума от 31 200 лева. На първо място е FBET, Viva.com и Bullwins. Така сумата, нали, общата сума стана 171 854 лева, като тук няма нито една стотинка все още приход от мерчандайзинга. На другата страница, която отново е, нали, наречена приходи, там е показана сумата, която се очаква да придобиеме, ако реализираме фен артикулите, които сме произвели специално за събитието. Прогнозите са да съберем някъде около 34 000 лева, малко над 34 000 лева. И може би тук е момента да призова всички левскари, които все още не са си закупили въпросните фен артикули, че могат да го направят и е много желателно да го направят, защото практически на това се разчита, за да събереме малко по-солидна сума, с която след това, нали, да реализираме някаква наша инициатива, която първа ще се обсъжда и ще се решава каква ще бъде, но тя при всички случаи ще е насочена в полза на Левски. Така, значи въпросните фен артикули са юбилейния спортен екип на Хомас, който в момента съм облечен. Има доста бройки, които са налични за продажба. Да, в списъка тук може да видите и точната цифра. 428 налични фланелки за продажба има в момента. Имаме и все още стотина бройки останали от така наречената ретро версия на същия екип, която е на по-ниска цена. Има шал левски европейски, също останали бройки, плакат, флагче, значка 50 години левски в европейските клубни турнири, програмка за матча, има така доста програмки, които могат да бъдат закупени, тениска за самия матч, която беше произведена, и едни горнища, които, нали, спортни горнища, които са ограничен брой, но и там има 11 бройки от тях.
Така че отново ще призова левскарите да обърнат внимание на това, че има все още достатъчно голям брой такива фен артикули и ако те ги изкупят, това ще допринесе за финансовите резултати, които те първа се очаква да нараснат. Сега по разходната част сме разделили разходите, сме ги групирали по-скоро в 6 основни групи. Първата група е разходите по съперника, съответно разходите по пътуване, хотел и транспортиране вътре в София, пътуване става дума самолетни билети. Общата сума е над 44 632 лева е сумата, която сме изхарчили за практически за подсигуряване на съперник за матча. Разходите по стадиона възлизат на 51 646 лева и 14 стотинки. В това число е наем на стадиона, полиция, почистване, наем на лед система, съдийска бригада, хонорар на технически лица на Национална спортна база, охрана на стадиона, медицинско обслужване, пожарна техника, наем за видеотабло и озвучаване на стадиона, ток на стадиона, щети по стадиона, които за щастие са доста малки и може би тук е място да благодарим на левскарите и привържениците, които посетиха матча, че нали, не създадоха проблеми и щетите по стадиона бяха малко и съответно на ниска стойност. Така, третата група разходи е така наречената медийна и художествена част. Тук сме изхарчили 27 260 лева. В това число са разходите за създаване, нали, за снимане, монтиране и сценарии и така нататък на множеството видеоклипове, които бяха заснети и които бяха публикувани в интернет пространството преди самото събитие. Беше създадена и една уеб страница, която ние смятаме да развиваме в бъдеще, да се превърне в нещо като интернет портал, представяш Левски в европейските клубни турнири, цялата 50 годишна история и надяваме се бъдещите му изяви. Също така в това число влизат и разходи по хореографията и въобще цялата програма, която беше преди по време на полувремето на самата среща и така. Четвъртата група разходи са наградни знаци, плакети, грамоти и сертификати. Тук сме изхарчили 6349 лева и 12 стотинки. Петата група разходи е материали и обслужване на събитието. Изхарчили сме 8060 лева и 40 стотинки. Това включва печат на покани, пликове, бланки за билети, плакати, програмката за мача, печат на пропуски, служебни лица и паркинги и така нататък. И последната група разходи са административни разходи. Тук имаме само две точки. Първата точка са банкови такси. Те възлизат на 112 лева и 85 стотинки. И последната точка е връщането на въпросния заем, който, благодарение на който стартира изцяло организацията по събитието, защото, както знаете, ние сме доброволци и практически стартирахме с 0 лева. И благодарение на заема имахме възможност вече да организираме дарителската кампания, от която набрахме така все пак не малка сума, благодарение на която успяхме да подсигуриме всичко необходимо, за да се случи самия матч. И разбира се, в едно такова събитие, в един матч, много важен е прихода от билети, който за съжаление е така доста по-малък, отколкото ние бяхме планирали. И за това ми се иска просто да кажа отново да призова левскарите и да им, не знам как да се изразя, но да разберат,
че в крайна сметка всичко зависи от нашите общи усилия и ако ние сме успяли да подсигурим съперник, стадион и всичките придружаващи необходими условия за да се случи едно такова събитие, най-важното нещо, което трябва да се случи и трябва да се случва и в бъдеще, просто да има голяма посещаемост, така че съответно и да остане някаква някакъв финансов резултат значим, който след това ние да вложим в Левски, нали, каквато е нашата цел. Така че, ако се бяха събрали достатъчно на брой повече публика на този матч, ние можеше да излезнем и с една доста по-голяма сума. Дори половината от хората на 100 годишнината, ако бяха дошли, сега щяхме да говорим в стотици хиляди лева акумулирани средства. За съжаление това не се случи, но се надяваме, че се случва за бъдеще. И тогава лошото време или непознатия съперник няма да играят така лоша шега, защото в крайна сметка ние това го правим за Левски, а не за съперника или за метеорологичната прогноза.